Мардин. Далечен град. Различен свят. Любовта е омраза, а омразата – живот. Очаквайте сериалът спечелил възторга на зрителите. Далечен град. Скоро по BTV Story. Далечен град, където миналото носи само мрак, а клетвите за отмъщение са повече от пясъка. Далечен град. Не можеш да избягаш. Премиера на 15 септември, 21:30 по BTV Story. Съпругът ми прекъсва отношение с роднините си преди много години. Аз също не ги познавам. Здравейте, аз съм Джихан Албора. Появихте се най-после. Тук не е Канада. Тук е Мардин. Имаме традиции. Моят внук вече не принадлежи на тази жена, а на нас. Далечен град. Няма да остана и минута повече. Премиера всеки делник, 21:30 по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир. Тази жена няма да се омъжи за теб. В този живот никой няма да те обича повече от мен. Каза, че няма да се жениш. Какво се промени? Кажи ми защо. Как ме намерихте в този огромен Истанбул? Наистина е огромен, права си. А дори дяволът не би се досетил къде би отишла. Далечен град. Премиера всеки делник, 21:30 по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир. Какво е това? Кажете ми! Събери тези парцали и ги изхвърли. Сега тя е под моето покровителство. Не се бъркай. Ще е твоя жена, когато ти роди дете. Искам да отидеш във всяка клиника и болница. Тази змия няма да получи работа. Би ли откупил полицията, за да хване баща ти в крачка? И още как. Далечен град. Премиера всеки делник, 21:30 по BTV Story и на Войо 7 дни преди ефир.